Животът е начинът, по който реагираме в дадена ситуация. Как реагирате, когато животът ви поднесе предизвикателство? Отказвате ли се лесно или независимо от всичко продължавате да се борите? Това видео ще ви кажа каква е основната разлика между онези, които винаги успяват и тези, на които не им се получава. Ще ви разкажа и за най-голямата трудност, с която се сблъсках в началото на 2024 година и как се справих с нея. Какво правите, ако се разделите с половинката? Най-вероятно продължавате. Нямате много избор. Какво правите, ако се разболеете? Продължавате. Нямате друг избор. Това видео го записвам специално за онези от вас, които казват: не мога без това, не мога без онова, живота ми вече не е същия. И така доста често се разклащат и се чувстват зле. Това видео го записвам за онези от вас, които всъщност не осъзнават, че ако не продължат, загубват битката. Наскоро се случи така, че нямах достъп до каналите. Нямам представа дали в момента гледате видеото в новия ми канал или в моя канал, който е блокиран и не мога да си го достъпвам. Няма никакво значение. Първото нещо, което ми мина през главата, не беше: ей, край, YouTube свърши за мен, спряха ми каналите. Първото нещо, което мина през главата ми, беше: много, много добре, защото искам тази година да правя съвсем друг тип видеа, сега подготвям ново студио и всъщност това е един шанс да започна от начало. Ако вие приемате живота винаги по този начин, то няма голяма вероятност да се почувствате все едно, че живота не ви се отблагодарява. Това е основната разлика между успешните и неуспешните хора. Тези, които наистина успяват, са хората, които не се отказват и преминават през трудностите и ги приемат като предизвикателства. А тези, които се отказват и казват: понеже последните ми 5 връзки са неуспешни, няма да имам 6-та, понеже не можах да спазвам диетата, няма да правя диети повече, понеже не можах да спра цигарите, ще се пуша цигари до края на живота си, или просто имат трудности, свикват с тях, без да се опитват да ги разрешат. Това са всъщност хората, които не успяват. В общия случай, много трудно бихте успели, ако се отказвате от нещата, които искате да постигнете. Тук нагласата е много важна. Затова ще ви препоръчам да седнете, да разпишете вашите проблеми, да помислите върху всеки един проблем по 5 минути, да разпишете всички възможни решения. Ако това не ви е достатъчно, да разпишете всички възможни лоши неща, които могат да се случат, свързани с този проблем, т.е. всички възможни по-лоши сценарии, и след това да погледнете отново. Например, какво направих аз? Спряха ми достъпа до почтата. Разписах го това нещо на хартия. Възможни сценарии: да ми изтрият канала, много по-лошо, отколкото да ми остане канала. Със сигурност. Да ми спрат канала от YouTube, а не почтата. Още по-лош сценарий. Няма да мога да го оправя в никакъв случай. Защото ако ми изтрият видеята, може YouTube някак си да ми ги върне. Обаче ако YouTube ми ги изтрии, лошо. Трети сценарий: да умра. И така нататък. В един момент започнах да гледам на това, че са ми спрели просто почтата и че не мога да вляза като на някакъв бонус. Не мога да объркам нещата, абонатите ще се останат, ще продължа да пускам материали в други канали. Т.е. почнах да разписвам отдолу плюсовите и стигнах до извода, че не е чак толкова страшно, че са ми взели почтата. Просто ще направя нова почта, нови канали и продължаваме напред. И когато вече човек вижда себе си по този начин, той вижда себе си като един голям късметлия. Защото късметът всъщност е нещото, което ни кара да се чувстваме добре. Т.е. ако ни осъзнаем, че има и много по-лоши сценарии, най-вероятно ще се чувстваме, че сме в по-добра позиция, по-добра ситуация. Именно това се получи при мен. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако гледате това в някакъв мой нов канал, моля споделете го с приятели, за да достигне до максимално много хора. Ударете един палец нагоре и видеото за свободата от подкаст канала с Ангел Тодоров ето тук. Заповядайте. Благодаря ви и до скоро.